Е, добре ли си, бе? Абе, то с кой прави, бе? Абе, завиваме, бе, ти се прекина, бе, момче. Добре ли си? Боли ба главата много. Оле, майко! Направо се съсипахте, бе. Абе, ти как влизаш с 200 в този завой, бе? Абе, то си излезе от нищо, бе. Е, как от нищо, бе? Караше пред мене, бе. Добре ли си, бе? Абе, от нищо излезе, бе, момче. Той кара кът бесе, бе! 20 лева ли ще вики полиция? Ако дам ти ги, защото положението ви страшно. Видеокарта. Каква видеокарта, бе? Бе, то не имаше 20 лева, бе, имаше видеокарта и му я взех. Е, как ще му взимаш пак ти не дей? Абе, абе, престани, не знаеш на какъв човек ще попаднеш, бе. И... дай да ходим да се проблечеме. Слушай, бе, зайко. Леле, каква свиня! Абе, не говори така на човека, бе. Дай да ти пипа тумбък. Не, бе, не те, бе. Абе, усти човека, бе. Я кажи, аз съм гроши. Ти човек да не мога се привлече. И се подиграй. Се подиграй на човека, те, бе. Кво ти има? Ай, от по-големи зомби. Слушай, бе, зайко. Е. Дай да се прооблечеме. Да си облечеме някакви нови дражки. И откъде аз знам, като... Да не знам, като разносвач на... на салами, откъде аз знам, като ко? Как се облича разносвач на салами? Ой, откъде аз знам, питаш ме как... как ми като някакъв разносвач. Ти си грозен мустак. Ток нещо, не ли каза? Ей! Не, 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 стига, стига. Престани! Няма виж, затворя как се нацепих. Яката. Слушай, трябва да се пребереме до вкъщи. Аз вкъщи си не... Казах ти очила да сложиш. Сложи си някакви очила. Не, не мога да работя с очила. Ама не, абе ти по-ще ги свалиш без слънцето, не мога да караме така. Отиди зимени очила. Ама не искам. Оф, добре, айде карай след мене тогава. Аз имам, бе. Къде са? Немаш, добре, остава си ги некъде. Се тая. Карай след мене. Другия камион е твоя. А паркирка от тука пред моя, какво чакаш? Откъде да знам, бе? Така добре, не? Идеално е. И сега какво? Такова. Ще ходиме да вземе едно нещо. Такова. Бележка. Mm-hmm. Ти знаеш ли още къде трябва да ходиш или не? Знам, обаче проблема е, че ти не знаеш къде трябва да ходиме. Това е твой проблем, не бе. Помниш ли преди една седмица къде беше? В затвора? Ами... трябва да отидем до затвора. Ко? Излезе ми работа. Чакай! Стой! Стой! Слушай! Чао? Слушай! Ще получиш 2 милиона! 2 милиона! 2 милиона! Ако искаш... разходи се. Долара. 2 милиона долара. Зелени долари. Ами, ако искаш си ги направи кафяви. Откъде пък ще получи от затвора 2 милиона? Ти за къв пазе, бе? Ето не е точно от затвора да вземем 2 милиона. Оттам трябва да вземем една лещица. А що не си я взе оня ден, като беше там? Оня ден, като бяхме там, какво направихме? Избягахме от затвора. Дали според тебе съм имал време да си взимам бележчици и така нататък? Ами ако имам бележка, която ми дава 2 милиона, ще се погрижа да я взема, де да знам?
Абе, ти, аз имам чувство, че ти живееш в твой собствен свят. Ти живееш някаква друга вселена, в някаква друга галактика и въобще, или някакви неща, ако случат около тебе, ти въобще е едно, че не са се случили. Аз не знаех дали ще успееме да избягаме оттам. Избягахме оттам, ма да не бе, чакай, ще се върна да взема бележчицата. Ти чуваш ли се какво приказваш? Обърках се, не опитвай да ме объркваш. Не, не се опитвам да те объркам. Казвам ти директно. Кога са ли камиони? Чакай малко, аз сега се сетих. Ние сме избягали от затвора и ни издирват и просто отиваме там и казваме здрасти, ние сме тия, дето избягахме от затвора. Да влеземе. Така ли да го направиме? Така както го каза, да. Значи влизаме с камионите в затвора. Слушай ма сега. Ще влеземе с камионите в затвора, караме храната на затворниците. И той, те на... Почва ли да ти моли тук храна? Бе, това са камиони за храна, какво може да има от тях? Нали са такива фризерни? Няма това да има храна, сала... Бе, това е бира, бе! Ами освен да ходим да купим храна да ги напълниш. Ами ти не ще ти остай, какво пише на рекламата? Няма значение какво пише на рекламата, бе. Ама ще останат гладни хората. Абе, няма да останат гладни, бе, храна ще има, бе. Ама как ще има, като ние караме храна, ама не караме храна? Я отвори камиона да виж дали няма храна отзад. Ти остай, какво пише? Я го отвори, виж има ли храна случайно отзад. Той стати се погрижил за всичко. Ама ти не отвори вратите, бе. Отворил си. Отключил си. Оно и там, уния кашони са ли с храна, бе? Ами, какво стана? Не виждам от тук, сигурно. Еми, с храна са. Няма значение какво пише на камиона. Бира, мира, содолет, кисели краставички. А, да, викаш те полицаите, без това се тъпи. Не бе, човек. Абе, ти не си ли виждал тирове из града и пише, има реклама и, примерно, герба на някоя страна, примерно на България. И какво? В камиона кара България или какво? Мисли малко, бе. Да. Така. И хипотетично влизаме там. И какво? Как ще вземем тази бележка? Хипотетично, помниш ли, че взех ключовете на оня? Дето го дърга. Подхлъзнах се там малко. Да, помня. Да кажем, да. Никой не е видял, че съм го наръгал. Така. Останаха ключовете. Сещаш ли се? Сещих се. Почваше да навързваш нещата. Да. И какво навърза? Ядата човек, какво навърза? Ами, он си отиваме и го наръгваме и му взимаме ключовете. Какви ключове му взимаме? Нали ключовете са при нас, бе? Да. Ами само ще го наръгаме тогава. Ама за как? Абе, как ще го ръгаме, бе? За какво сме взели тия камиони? Да за го ръгаме? Аз си тръгвам. Ама имаме важна мисия, ама ти говориш глупости. Нито ще ръгаме някой, нито ще го мачкаме, нито ще го газиме, нито ще биеме някого. Баси тупото. Просто ще отидеме с камионите. Затова се пробляхме така, като доставчици. Да. И ще кажем на охраната, който е на КПП-то, че носиме храна за затворниците. И след това ще ги наръгам. Кой ще наръгаме, бе? Кой искаш да ръгаш, бе? Някой няма ли да ръгнем? Защо да го ръгаме? Като наръгаме някой, няма ли да се включи алармът и да дойдат и да ни опандизят? Да. Принципно. Ако искаш, после ще си тръгнем и ти, ако искаш, наръгай някой да те опандизят. Другия вариант е да не ръгаш никой и да спечелиме по 2 милиона на човек. Долара. Да, съгласен съм, айде тръгваме. За какво си съгласен, бе? Да наръгаме, така не да влезем вътре и да вземем салами и да донесем пари. О, Боже, ще е тежко. Чакай да отида да взема ключовете. Затвори тази врата, че не мога мина, бе! Абе! Е? Трябва да минеме да си вземе
Вода и храна и да заредиме камионите. Оф, още нещо трябва ли да вземем? Добре, имаш ли вода и храна? Имам хляб и вода. Имам един хляб само. Добре, карай към магазин. Ей! Кво бе? Ако те питат нещо там, караме храна за затвориците. Внимавай да не кажеш някоя простотия, разбрали ме? Никакъв шанс. Внимавай да не кажеш някоя простотия. Аз съм пръв преди тебе. Разбрали ме? Първо ти ще кажеш простотия или аз или ти първо ще кажеш? Абе първо аз ще... Ало, уточнявай се. Абе първо аз ще паркирам, ти ще си зад мене, бе. А, добре. Айде. Тръгнахме ли вече? Тръгнахме вече, айде.